Здравейте! Сега ще ви покажа как да извадите топче без да се намокрите от чиния пълна с вода. Ще са ви нужни една чиния, чаша стъклена, едно топче, хартия, вода и нещо, в което да поставите хартията. Налейте в чинията малко вода. И поставете топчето в нея. След това откъснете парче хартия и я поставете в съда, който сте си избрали. Поставете съдът с хартията в чинията, но да е по-далеч от топчето. Вземете чашата, запалете хартията и я захлупете с чашата. Виждате как водата от чинията се събра в чашата и топчето остана на суша. При горенето на хартията газовете в чашата се разширяват и част от тях излизат навън. След като захлупим чашата в чинията, газовете се охлаждат. Тогава налягането в чашата става по-ниско от атмосферното навън, и затова водата се устремява към чашата и се събира в нея. Така топчето остава на сухо.